Здравейте, приятели! Времето наистина бързо отлита. Задава се края и на тази календарна година. Съвсем скоро всички ще бъдем обхванати от онова чудно празнично настроение, което носи месец декември. Но в края на месец ноември аз все още си мисля за онези топли, хубави летни дни, изпълнени с много музика и концерти, които са организирани от празниците на Еврофолк. Затова и днес ние отново ще излъчваме песни от репертуарите на различни групи от цялата страна, които участваха в фестивалите и шампионатите на музикални празници Еврофолк. Кои ще бъдат песните? Кои ще бъдат изпълнителите? Вижте сега, както по традиция всеки път, в краткият ни видеоанонс. Първа днес в Песни за душата ще пее групата за шлагерни градски песни Ален Мак, село Долно Абламово. Ще бродим с дамите из житейския друм и ще се радваме на прекрасните бели хризантеми. За днес имаме плановано време и за две песни в изпълнение на формация за градски песни Ноктюрно, град Дупница. Нощта ни бе заварила и прекрасен ден. Реших да се оженя. Днес ще заяви групата за стари градски песни Китарен звън от град Чирпан. А дует Яворова сълза ще чуем с Години минаха. Финала ще поверим на Виолета Балканска и Приказна нощ. Видяхте, така да се каже, видео увода на предстоящото в Песни за душата. В следващите минути ще ви предложим песните на група Ален Мак от русенското село Долно Абланово. Художествен ръководител на този състав е госпожа Божанка Лозунова. Съставът е сред традиционните участници в фестивалите на музикални празници Еврофолк. Сега имаме удоволствието да чуем две песни. Из житейския друм и бели хризантеми. Това са най-новите записи, с които разполага нашият екип. И тези записи са направени по време на петото издание на Световния шампионат по фолклор Еврофолк в град Обзор.
далеч косите побеляха, далеч от мина младостта. Спомен бил ми те навява, те снежни есени цветя. Дай ти питам те ми нежни, само тях обичам аз. Като приказки ти прежни, аз ги търся всеки час. Преминаваме сега към следващите две изпълнения. Тях избрахме от репертуара на вокална формация Ноктюрно от град Дупница с художествен ръководител госпожа Василка Борисова. Двете песни са запис от четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в град Хисаря. Дами и господа, вие чуете двете песни, а ние изпращаме сърдечни поздрави към тази формация. Тук тя ще ни щастливи.
ти в сладка тишина. Як мені самічки тиші мата, потека та це губи ще брена. Як мені самічки тиші мата, потека та Може, більш не забравиш ти,
аз нямам нищо друго, освен сърцето си да дам. Време е сега, дами и господа, да чуем как пеят стари градски песни представителите на групата за стари градски песни Китарен звън от Черпан. След тяхната песен Реших да се оженя ще чуем и песен в изпълнение на дует Яворова сълза, също от Черпан. И двете формации участваха в 12-то издание на Черноморският събор Еврофолк в град Китен. Yeah.
приятели, веде отивай си, ти, младост моя, не ме оставяйте, любов, приятели. Продължаваме финала на днешното издание на Песни за душата, затова е време за последните две песни за днес. Те ще бъдат изпълнени от владетелката на сцената, както ние наричаме Виолета Балканска. Оставям ви в приятната компания на тази чаровна дама, а от мен Миглена Хаджипенчева. Довиждане до следващата седмица! В ясна звездна вечер, в тихия Балкан, бяхме с тебе двама, с грамофона стар. Музиката нежна се носеше в нощта, танцувахме безгрижно, танго на любовта. Музиката нежна се носеше в нощта, птиците запяха и те песента. Онзи късен час бях щастлива много аз, че сърцето си ти ми подари. И в онзи късен час бях щастлива много аз, че сърцето си ти ми подари. Thank you.
сяєш і свіща. Приказка розказва, не тіся любовта, на малкото прозорчить дугаєш і свіща. Обічен темні казва, чар до сутринка. Віва ползі косін час, п'як щасливо на вас, честь серце косі, тімі подари. Віва ползі косін час, п'як щасливо на вас, честь серце косі, тімі подари. Ой, да ви приспіш, то льода.